Любомир Дацов, бивш заместник министър на финансите. Добре дошли, Добре господин заварили. Дацов. Защо няма пари за пенсии? Защо през декември пенсиите ще се платят с парите, които се чакат от плана за възстановяване? 2,6 милиарда лева. Какво се случва? Ами ако не дойдат тези пари? Отдавна сме си го говорили с вас. Бюджетът е като една къща. За да не може да си построиш къщата на свлачище или на плаващи пясъци и да питаш след това какво се случи. То е ясно какво ще се случи. Същото нещо стана след като пирамидата на бюджета нарушиха основата. Основата е именно дефицита. Значи дефицита и стабилността, устойчивостта на бюджета е в основата на всичко, което правиш като конструкция нагоре. И когато през последната близо две години вече говорихме, че всъщност някой си прави експеримент с основите на къщичката ни, имаше много подсмихвания и коментари включително как ние сме много вехти хора и не разбираме от новата линия и новия априлски вятър, както се казва. Добре ден, но може ли пенсионерите да останат без пенсия, не, ако не дойдат не, парите от плана за възстановяване? Спекулация. Просто ако погледнете в момента, разходите представляват вече една доста по-голяма част и нараснаха значително. Между другото, Министерство на финансите представи пред вас, пред журналистите, която представяше базисния бюджет за следващата година. Той представи едни сравнения на разходите, които нарастват. Ако някой смята, че спрямо 2019 е нормално общо средната пенсия да е скочила на 93 или 94%, а минималната пенсия да отива към 110% с това, което се планира. При общо изменение на номиналните параметри на икономиката, инфлация, всичко останало натрупано под около 40%, отговорът е ясен. Значи, във всяко едно общество, в семейството, нали, като получавате, имате един бюджет, като го размесите този бюджет и, например, мъжа изпия две реки, а не купи салам за семейството, е ясно, че в рамките на една седмица резенчетата за салам, общо заето за сандвича на детето утрин за училище, трябва да бъдат доста по-тънки. Същото нещо е, нали, някой си мисли, че ще надхитри финансите, не стана, просто за съжаление, цената винаги се плаща. Машината на бюджета е прекалено голяма и всъщност ти не усещаш първоначално какво се случва, но има един момент, не може да вървиш срещу законите. Да, но пък пенсионерите не могат да останат с толкова ниски пенсии. Те очакват увеличение. Защо да не могат да останат? Защото изостават от инфлацията и то много сериозно. Напротив, не изостават от инфлацията. Те, нали, точно това преди малко го казах. Средната пенсия за следващата година ще бъде 93% спрямо нарастването или 94% беше, няма значение, спрямо 2019. Инфлацията и всичко останало номинално БВП е 40% приблизително изменено. Нали, тази година ще бъде средната инфлация 12%, а икономическия растеж около 3%, 16% номинално изменение. За следващата година, горе-долу така. Защо казвате следващата година? То не е гласуван бюджет, не се знае какво ще приемат. Нали, говорим за изоставане на доходите. Няма изоставане на доходите. Нали? Доходите, специално за съжаление, бюджетните скочиха толкова много изпреварващо, че създадоха този проблем. Нали? Не искам да съм на местото на хората, които трябва да го решават, защото решението, което е, не е лесно. Тоест, когато имаш едно нещо общо, за да дадеш на някой в повече, трябва да ощетиш друг. Това е принципът. Сега министър Росица Велкова казва, че това, което се случва в края на годината, се случва обичайно. Тя казва сега в края на този месец, в края на октомври ще бъде балансиран дефицита на бюджета. Но винаги ноември и декември започват да разплащат капиталови разходи и други харчове и не стигат парите за пенсии. Какво ще се случи, ако... Не, защо да не стигат? Не е вярно това нещо, че не ако стигат тези 2,6 милиарда парите не дойдат по плана за възстановяване. Парите за пенсиите са си осигурени, просто дефицитът ще бъде по-голям. Т.е. трябва да се вземе спешно дълг, независимо на каква цена. Хайде да го обясним малко простичко, защото малко спекулираш. Не знам съзнателно ли спекулираш. Не, опитвам се да вече си обясням. Вече няколко пъти казвайки, нали, че няма да има пари за пенсии, което не е вярно. Не, опитвам се да си обясням. Да не плачем. Да. Представи си, че получаваш под формата на приходи от няколко места. Всичко слагаш тези пари в един джоб. Можеш ли да кажеш тези пари, които ги извадиш след това, за да направиш покупки, било за издръжка на семейството, на детето, на колата,
кое, откъде не е дошло. Всичко е влязло в джоба. Това е принципа и на бюджета. Така че въпрос на приоритета, пенсиите са с приоритет номер едно в бюджета. Нали? Самия бюджет винаги е направен така, че първо се разплаща, нали, описано е в самия закон и в разпоредбите, кое първо се разплаща и второ, трето, четвърто и така нататък. Пенсиите и заплатите са нещо, което са първа редичка, т.е. те винаги са първостепенни при разплащане. Всичко останало може да остане назад и да не бъде разплатено, ако бъде извършена някаква дейност, но пенсиите просто винаги са осигурени и това никой не трябва да се безпокои. Друг е въпросът, че като погледнете на макро ниво, това вече създава дисбаланс, защото просто няма достатъчно приходи, тъй като пенсиите в момента имаше една тенденция последните години, при която по-голямата част от пенсиите се изплащаха от социалните осигуровки. Тоест от това, което ние внасяме в бюджета за тази цел. А другото нещо идваше с трансфер от бюджета. Сега, последните две години, заради тази политика, която се наложи на флиртуване, именно по една или друга причина, може някой действително да е вярващ, че прави добро, макар че според мен това не е истина, беше чисто политическо решение. В момента отново се върнахме към старата практика, над 50% от пенсиите да бъдат изплащани с трансфер от бюджета, от данъците. Което добре, абсолютно не е редно и устойчив модел. Само искам да кажа, че не спекулирам. А по-скоро това беше твърдение на министър Велкова пред депутатите и се опитвам да го изясня. Не в този, за да бъдат спокойни. Но аз не мисля, че тя тези, го каза които... в тя. Но няма, няма добре, проблем. Добре, пенсии ще има. Да. Какво обаче трябва да се случи с трите варианта на бюджет? Служебния кабинет изведнъж каза, ние няма да го внасяме. Това ли е най-добрият вариант? Закон за удължаване от гледна точка на овладяване на дефицита? Значи, вижте, когато не знаеш какво да правиш, научил съм го от собствения си опит, че важното е да правиш правилните неща. Когато правиш правилните неща, винаги въздействието, отрицателните въздействия ще бъдат минимални по някакъв начин, спрямо отрицателно, всичко останало. От тази гледна точка си задаваш въпроса, какви са принципите в момента и каква е обстановката. Да, закона, между другото, изрично казва, че трябва да бъде внесен бюджет, и че бюджета започва на 1 януари и свършва на 31 декември. Което е много важно, чисто от законова гледна точка, защото бюджет, като го правиш, трябва да имаш законовата основа. Но от друга страна, бюджета е преди всичко политика. Той не е счетоводно упражнение, там едни разходи, едни заплати само да платиш, тока на сградата и така нататък и накрая просто даваш сметката като в магазина и го записваш в една книга. Бюджетът е инструмент за правене на политика. Служебното правителство е стандартно правителство, но от гледна точка на прилагане на и изпълнение на бюджета. Той има всички правомощия като останалите неща. Но то няма правото да прави политика, най-малко защото политиката е нещо дългосрочно. Нали, когато вземеш решение за политика, тя не е 2, 3 или 4 месеца, тя обикновено има продължителност в продължение на години. Сега, базисно... Тоест, от тук нататък, всичко, каквото и да прави служебното правителство, според мен няма да е добро. То можеше да внесе този с 11 милиарда дефицит, който беше следствие на решенията взети от предишното редовно правителство и по-предишното служебно, между другото. Нарочно го натъртвам това нещо, защото все пак трябва да е ясно кой доведе до тази какафония с бюджета. Но това няма как да мине. По две основни причини. Първо, заради... това нарушава всички критерии. Заради еврозоната. Да, не заради еврозоната. Правилата са такива. Няма как да имаш повече дефицит. Ти трябва да влезеш в процедура за свръхдефицит, ако приемеш такъв бюджет. Влизайки в процедура за свръхдефицит, ти трябва автоматично да приложиш механизъм за промяна на дефицита и структурни реформи, които да те върнат на правата линия, както се казва. Но по-важното е, че пазара няма как да ти се довери. Нали, ние видяхме миналата седмица за 200 милиона, че поискаха колко повече пари под формата на доходност и лихви. А пък представете си, за следващите 3 години, ако остане тази сметка и тази политика, горе-долу дълга, който трябва да се имитира с нов дълг плюс падеж, е около 50 милиарда.
Смятате ли, че някой ще ви финансира, особено знаеки, че нещата нямат стабилност и няма кой да поеме гаранцията за правилната политика? Това, което ми казвате, е, че трябва да решат депутатите дали да бюджет, финансират социални този програми. Този вариант на бюджета представляваше Министерство на финансите го сложи на масата заради политическите партии, за да видят каква е обстановката и на тази база да вземат решение, да тръгнат да правят правилната политика. Кой, те едно, че господин не го чуха, Дацов, трябва да излезе и да каже истината на хората? Ами аз мисля, че финансовия министър го каза много ясно. По-ясно от това каза, на къде. Но тя каза, вие вземете решение, ние няма да внасяме. Ама това е действително вариант. Работа на политическите партии, които в края на краищата, не на празно в йерархията на държавата. Политиците стоят най-високо. Хората на изборните длъжности навсякъде по света са авторизирани да взимат най-важните решения. Спорът, както се има, казва от филмите, нали, дори да наретиш политическо убийство, може да го направи човек, който е избран който от народа. Който има власт. Ще има ли редовен кабинет, има ли шанс за това, който да си поема тази отговорност? Ами, някак си от последните два дена, ако минете покрай парламента и се видите с различни хора, някак си е променена обстановката, говорят окончиво, когато преди бяха пределно ясни, нали, отсичайки, че няма да има правителство. Последните два дена, без да знам защо, но просто поведението на тялото, както се казва, се промени на тези хора и някак си това ми дава надежда, че може би зад кулисите се случва нещо, някакво върват някакви договорки, има пробив. Тоест, аз бих казал, че ако преди имаше едни 10% да има правителство, в момента, точно поради някак си усещането, че май ще се състави правителство, слагам тази възможност на 30-35%. Така че към момента вече почва да изглежда, че разбират, че дори да за тях е неизгодно. Нали? Разбирате, че политиците, ако има служебно правителство, стоят извън властта. Тогава не са политици. Добре, казахте нещо интересно. Ще проследим в следващите дни, дали ще продължи да се променя езика на тялото. Благодаря много за това участие.